Check it out, check it out, check it out. Check it out, check it out, check it out. Hey yo, check this out. Луната пак изгрява и не са правите, с които си мисля, че тя спи. Когато се появи, излизат те, кой моите кучки. И ги пускам да бачат, да направя тази вечер пачка. С времето ги научаваш, техните методи, техните мисли и дела за пари угодни, толкова гнусни. Курви, мръсни, дилъри и всякаква долна смет са тез, които се въртят в нашия бизнес, а уши в души. Гладен гледа само как да се нагуши. Аз му бутам някой лев и му викам уши, уши, уши. Вземай бягай, че аз имам работа да върша. Една от моите курви чук ме върти с пари и мърша. Към шамарче я обърша, но преди да свърша чиста да запаля и да се довърша. Но след време като човек с толкова практика стигнах до извода, че по-добре да зареша тази тактика. На практика беше ми дошло до гуша и сега от всички глупости избрах само да си пуша. Доста време мина, откакто зарязах бизнеса. Не искам да си спомням глупостите, които правих преди това. Приятели неверни, кучки само на парите верни. Игрите дребни се оказаха доста вредни, но човек от грешките се учи, нали? Един път ще сгрешиш, но след това ще знаеш, че не си бил прав и ще искаш да се поправиш. Но с играчите никак не е лесно сам да се оправиш, да се опариш е другата възможност, а тя е по-вероятна, а случката след това е твърде неприятна и нямаш никакъв изход, въртиш се в кръга и не ти остава нищо друго, освен да ликвидираш шефа. Кой е шефа? Трябва да ликвидирам шефа. Кой е шефа? Трябва да ликвидирам шефа. Късно в нощта, златен кръст ми виси на врата. Не ме спира ни аларма, ни охрана да влезе у дома ти. Ти на Господ се молиш, а на мене вярваш. Преди да умреш, имаш поздрав от господин Ушев. Чече Блао, Чешка, Проевка, Магдом или Макаров. Имам всичко, убивам даже из голи ръце. Бързо или бавно, тихо или шумно, спектакуларно, кърваво, мъчително и ужасно. Обучаваха ме най-добрите лагер на Сибир. По-добре, застраховай се, тръгвам към тебе. Имам 30 жертви, 3 паспорта, 3 милиона и контактувам с всякакви популци. От политици до ревниви съпруги с голями цици и певливи птици, и богати и сиромашни. За мен всички са еднакви, след мен храна за църви. Капиш? Капиш? Познавам психиката, познавам и улицата, но не мога да кажа от тази игра как ще излеза. Трябва да ликвидирам шефа. Конец филма. Кой е шефа? Кой е шефа? Трябва да ликвидирам шефа. Уши в души и се куши. Кой аз пред великиеца очи затварям и казвам бас. Веднъж ми се обади познат, въртеше бизнес. Брато, трябва да се видя с тебе днес. Бях в бизнеса от доста време. Заплатата не стигаше дори само за мене. И сега получих супер изгодна оферта. Трябва да се спазва винаги закона омерта. За това трябва да свърша работата сам, защото бях най-опитен, бях най-голям. Куфърчето стоеше пред мене отворено. Бяха наредени, вътре всичко беше зелено. Кво? Проста работа, лесна задача, с пагони на рамо. Никой не смее да ме закача, защото имам власт, имам глас, който се чува. Брато, много кинти струва. Качих се в колата, запалих, заминах. Преди това една голяма линия шибнах. Нали съм полицейски шеф? От седалката сложих шибаната дома. Он не беше някакъв нелоялен конкурент. Моя му беше платил преди това агент. Предупредиха го, но той не ги послуша. И за това ме пратиха, дойде им до куша. Всичко стана точно по плана. Трябваше да го очистя, трябваше сам да го хвана. Точно така и стана. Колата спря на паркинга пред тях, когато времето също за мене спря. Не бях се досетил, че дошъл е мой ред, когато зад мене изгърмя пистолет. Кой е шефа? Трябва да ликвидирам шефа.